Върховният съд на Венецуела издаде забрана за напускане на страната на опозиционния лидер Хуан Гуайдо. Магистратите също така запорират всички банкови сметки на противника на президента Николас Мадуро. Мярката беше поискана във вторник от главния прокурор на страната Тарек Сааб. Като повод беше посочено започнало разследване срещу Гуайдо за действия срещу правителството на латиноамериканската страна. Сааб не поясни какви точно са престъпленията, в които е обвинен Хуан Гуайдо. Заяви само, че обвиненията са свързани с безредиците, причинени от решението на опозиционера да се самопровъзгласи за временно изпълняващ длъжността президент на Венецуела. Не омалуважавам опасността от затвор. Никой от нашия лагер не бива да го прави. Много отговорно заявявам, че случващото се не е нищо ново под слънцето. Това е един режим, който не работи за народа. От управляващите виждаме само гонения и репресии. Ходът на прокурора дойде след разрешението на Съединените щати Гуайдо да контролира определени авуари, държани от Банката за Федерален резерв в Нью-Йорк или други обезпечени от Съединените щати банки. Междувременно, така наречената група от Лима, която представлява 14 държави от региона плюс Канада, се обяви официално против всякаква външна военна намеса във Венецуела. Миналата седмица президента на Съединените щати Доналд Тръмп коментира, че всички варианти за действие били на масата, което на практика включва и военна интервенция. Белия дом и редица западни държави открито подкрепиха Хуан Гуайдо като временен президент на страната, докато Русия, Китай и Турция застанаха зад социалиста Николас Мадуро. През уикенда няколко европейски държави дадоха ултиматум на Мадуро до 8 дни да обяви свикването на нови демократични избори във Венецуела.